Т-150 220 конски сили, 100% възстановен и надграден в ТОС Добрич, 100% сменени части. Засушаванията все по-големи. Когато всички спират, в полето остава да работи само Т-150. По-нисък разход 50% от другите, пълни са датчици. Нямат електроника. Лесно се поддържат. Най-добре за българската земя и земеделие. Нова ръчна спирачка с 2 броя мембранни камери осигурява неподвижност на трактора, преди да се нагнеди въздух в спирачната система. Кабината е европейски стандарт. Комфорт. Шумо-термоизолирана, без прах, студ. Климатик, парно, с нова инсталация. Монтирана на стойка, увеличен просвет, скоростна кутия под кабина. Лесно обслужване, филтри, клапани, лостове. Здравето ми е най-важно. Т-150 е окачено на 2 полурами. Ресори, амортисьори. Няма друсане. Всички други са окачени на цяла рама, оставаш без бъбреци. Цена на конска сила 4 пъти по-добра. Предлагат ви трактори втора ръка без гаранция и това е точно преди наложителен основен ремонт, който остава за купувача. Предлагаме трактор готов за работа с гаранция, възможен лизинг. Това, ако не е най-икономичният и здрав трактор за работа, не знам кой друг да е.